Колко много ябълки! Вкусно! Мамо, това ми е петата ябълка, не мога да спра да ги ям. Вкусно! Ей, сина, забравих да ти кажа да не ядеш от ябълките, че днеска ги пръсках с отровен препарат против хлебарки и насекоми. Мамо! Какво искаш сега? Какво ще кажеш за новите ми очила? Какво да кажа? Виж, че са женски. Не е вярно, не са женски. Ти си женска. Какво ще кажеш за новия ми парфюм, маме? Това е женски парфюм. Не е вярно, мамо, това е мъжки парфюм. Ти нищо не разбираш. Какво ще кажеш за новата ми тениска? Това е женска рокля, не е мъжка дреха. Свали ги, че ще ти се смеят хората. Няма да те слушам повече, това са мъжки дрехи. Ти нищо не разбираш. Отивам да се попада пред приятелите ми. Чао! Пейте, приятели! Хора, вижте го, това се облекал като жена. Айде да му се смееме. Мамо, защо не ми каза, че са женски дрехите? Всички ми се смееха. Мразата не иска повече никой да говоря с тебе, дано да пукнеш! Ох, толкова лесно беше без деца. Цъкам си на компютъра и мама няма, никой не може да ми каже нищо. Жестоко! Опа, мама ми звъни. Ало, мамо? Ало, сина, в магазина съм, да знаеш, че до половин час ще се пребера някъде. Добре. Да не играеш на компютъра, че ще смажа! Не бе, мамо, глупости, как си игра на компютъра? Добре, тогава прибирам се до после. Чао. Я да си поигра на компютъра, имам половин час, това е бая време. Я да си полегна и да се поигра в кревата, имам бая време. Я да цъкам още, имам много време. Yes. Какво правиш, бе, играеш ли, бе? Чао, мамо, излизам. Яла тук, върни се веднага. Какво има, мамо? Къде отиваш, бе? Ами отивам на парти. Какво парти, какви 5 лева, бе? Отивам на яко парти, като новата ми песен. Знаеш какво парти ще ти дам на тебе, а? Единственото парти, на което ще отидеш е на това с учебниците. Почи да учиш, бе! Да не те потроши от бой! Мамо, какво искаш, бе? Аре, кай по-бързо, че трябва да пия вода, бе! Ти ли ми изяде любимата вафличка, която си купих специално и единствено за мене? Не? Свали очилата и ме погледни в очите и ми кажи, ти ли ми изяде вафличката? Не. Лъжеш ли ме? Не. Сигурен ли си? Да, мамо, сигурен съм. Добре тогава, размина ти се. Мама, аз видях брат ми ядеше ти вафличката, имам и снимки да ти покажа даже. Какво? Ела ми, бе! Мамо, какво вика кравичката? За каква крава ми говориш, бе? Още ме намира, бе. Не познавам, вика му. А знаеш ли какво вика прасенцето? Разбери, че изобщо не ме интересува. Не познавам, вика праси. А знаеш ли какво вика жабката? Човек, имаш 1 минута да се разкараш, ясно ли? Абсолютно грешен отговор. Вика фрог. А знаеш ли какво вика пиленцето? Вика бърза помощ, като те потроша след малко! Мамо, може ли да поиграя на компютъра? Искаш ли наистина да играеш? Да. Еми, първо ще трябва да почистиш прахта с кърпата и стаята ти задължително. Не, мързи ме. Еми, значи няма компютър. Излизам за малко на пазар, искам като се върна стаята ти да блести. Иначе повече никога няма да играеш на компютъра. Ау, Боби, ела да ми изчисти стаята, чули? Мързи ме, бе, брат, мързи ме. Ще ти дам 10 лева. Добре, идвам. Готово, брат, изчистих. Добре, браво, изчезва, аре, че мама идва. А парите? Парите е в някой друг живот, аре, тръгвай. Здрасти, прибрах се. Стаята ти блести, не съм я виждал никога по-подредена. Разбира се, мамо, всичко съм изчистил аз. Сега вече може ли на компютъра? Да, заслужи си компютъра. Извинете, че ви прекъсвам, обаче си забравих един зелен парцал, с когото чистих. Намерих си го, айде, чао. За първи път го виждам този човек. Мамо, за какво си ме търсил? Казвай за какво, бе? Ами, както виждаш, днеска имам рожден ден и съм много щастлива. Браво, честит рожден ден, какво искаш да кажа? Ами, просто днеска имам рожден ден и съм щастлива и ще ти дам да играеш на компютъра. Какво? Базикаш ли се? Да, бе, сериозно, играй колкото искаш.
Леле, майко, ще играя на компютъра, не мога да повярвам. Ма я чакай малко да не ме предсакаш нещо и точно след 5 минути да ми кажеш да стана от компютъра. Не бе, сине, колко пъти да ти повтарям? Днеска имам рожден ден и съм щастлива. Давам ти да играеш на компютъра, точно заради това. Мамо, ама ти имаш рожден ден чак другия месец. Ставай от компютъра, бе! Нека ти е гадно, брат ми. Мамо, какво правиш? Гледам новините си, не чакай да увелича малко. Какво дават по новините? Некъв тип ограбил неква жена, взел и жълто-розовата детска чантичка. Представяш ли си какви лоши хора има? Да, мамо, ужасни хора има по този свят. О, Коледа, нямам търпение да видя моят подарък. Леле, какво ли е? Сине, подаръкът ти е вътре в този бял блик. Леле, какво ли е? Дали е PlayStation? Чакай да видя. А може би е телефон? Или пък футболна топка? Какъв е този тъп подарък, празно шише? Не ти ли харесва? Не, мразя те! Добре, извинявай, базиках се, това не е подаръкът ти. Дал съм ти наистина нещо хубаво, което ще ти хареса. Наистина ли, мамо, не е празно шише? Не, взела съм ти пълно шише, студен чай. Весела Коледа! Мом, мерси, че ме доведе на Ниагарски водопад, цял живот исках да го видя, ти си най-яката майка. Бла, най-яката майка, чува съм ги и преди тия приказки. Отива, мамо, да си поигра с другите деца малко. Добре, отива и гледай само да не ме излагаш пред другите хора. Жалко, че не мога да го бутна във водопада, има други хора, писнало ми от него. Купи ми това, заведи ме там. Мамо, помогни ми, ще падна във водопада, държа се, всеки един момент ще падна. Помогни ми, не мога да плувам, мамо. Моля ви, хора, някой да помогне, спасете сина ми. Сине, подай ми ръка. Господи, аз само се базиках. Ако той умре, няма кой да ми чисти, да готви, да изхвърля букука, да пере, да бие чиниите, всичко да прави. Това не е за мене, не, мерси, чао. Не, какво да правя? Сетих се. Здравейте, някой от вас иска ли да ми бъде син?